Горни! Полска шляхта! Браво, браво! Идол! Ей! Браво, долу, бе, долу! Браво, долу, първо! Припаснавата първо! 30 секунди, Радо! 30 секунди! Ту тайм! Давай, повече удари! Повече удари, бе, работи! Браво! Повече удари, Радо! Ей, Горни! Това рефера е кукове, брат. Кукумицин. Това е баба майката на схемата. Губиме ли? На никой не показвам, бе. Кой гледа? Виж, че си говорят. На то, викам там, му наприх така. Защото вика, прави ми така. Прави ми да мълча. Браво, повече удари, не единични! Браво, това е, работи! Работи на събута! Бързи удари, Радо! Отпусни се!
удари, Радо! Радо! Бързи удари! Давай, работи, изтегли, работи! Радо, губиш, давай! Давай, подкарвай го! Браво, давай! Давай! Ей, рефе! Гол! Работи, браво! Браво, повече удари, дай повече, браво, давай пак, браво, финта първо, браво, работи, майка ти лева, как го спря да почини, майка ти лева, работи, финта и давай, Майка му спаси го това! Чуваш ли ми коментара? А работи коментара, така ли? Дали го включих? Включене! браво, финта първо, браво! Стига, Ей, рефе! Пак ти кой, бе? браво! Радо, долу нагоре му. Той го гледа, той ще го прави. Завършваме нашия репортаж с последния рунд в категория до 81 кг на срещата Радослав Панталеев и германеца Серж Мишел. Първия рунд бе за боксера в синьо, след това нашият национал динамизира боя, притисна съперника и започна да го атакува с подобни серии. Имаше и по едно официално предупреждение за двамата във втората част. А Мариуш Горни, реферът на ринга, е може би най-неадекватният човек в момента в Съркачи спорт център. Непрекъснато спираше битката, непрекъснато пресекваше устрема на Панталеев, който ще рискува. Няма как, ще хвърли всичко пък каквото става. 43 боксери попаднаха в схемата на тази категория. Панталеев се справи с Ачилов от Туркменистан с 3-0 съдийски гласа. Един двобой игра и втория поставен. Серж Мишел, той елиминира Карлсон от Естония. Познаваме германецът, гостува в София за професионалните боксови серии на ИБА. Спас Генов, ако не се лъжа, играе един двобой с него и го победи.
Минута и 40 секунди до финалния гонг. Сега или никога. Това е дилемата пред Радослав Панталеев, който трябва да кажем, че получи доста тежки удари, но се държи страшно мъжки. Прекрасен ляв апъркът на нашият национал. Германецът му отвори и аркада, която обаче дежурния лекарски екип бързо овладя на лявата вежда на Радослав Панталеев. Има още време за обрат, но лявата ръка на Серж Мишел работи доста сполучливо. Нужен е мощен съкрушителен удар на Радослав Панталеев. Удар, който да направи небоеспособен германец. В тези клинчове Серж Мишел търси единствено десния апъркът. Радослав е по-мощен, по-точен, но в центъра на ринга германецът има предимство. Ако не друго, мъжкар е Радо Панталеев. Няма да се предаде без борба, макар че нещата не вървят в негова полза. Такова е вътрешното ми усещане. Отново Мариуш Горни с това фамилиарничене, с спиране, с продължителни обяснения и забележки, а времето вече, знаете, предполагам, не се спира. То тръгва от началото на рунда и само в изключителни ситуации се спира хронометърът. Такава от тези ситуации бе лекарската намеса на Радослав Панталеев. Може би има време само за още една атака. Осъществия Панталеев и ето го финалния гонг. Синия ъгъл, очакван успех за Серж Мишел с 3-0 съдийски гласа. Разлика от 3 точки в трите съдийски фиша. Оператор бе Стоян Мицов. За вас и днешния ден коментира Петър Василев.